Да. Не съм от Pussycat Dolls и на такива песни не се справя много добре. Моето нещо си е макарена, нещо така, така смешничко. Да. Знаете как е. Няма много време. Много важни неща се обсъждат в интернет от сутринта. Рано-рано се появи първият трейлър за така дългоочакваният последен филм за сагата на, за Междузвездни войни, семейство Скайуокър. Да. Много-много. На 20 декември очакваме ние да видим това произведение на изкуството. Надявам се, Джей Джей Ейбръмс какво е направил. В трейлърът завършва с класическото, култовото «Нека силата бъде с теб» и много фенове в интернет четох коментари, се оплакват, защото ми е мръзно от това «Нека силата бъде с теб». Виждаме битката между тъмната страна и светлата страна, така да се каже, но няма повече да издаваме. Има и други важни неща, за които говорят в интернет последните дни. От няколко дни всъщност има тизър към документалният филм за Меган Маркъл и принц Хари, които обикаляха в Африка и докато тази обиколка се провеждаше, са снимали документален филм и тя е много-много честна, отговаряйки на въпроса как и се отразява животът като кралска особа. И най-после, знаете, към нея бяха много-много груби и медии, и изобщо британските табуиди. И все пак имаше и доста противоречиви мнения, особено към това, защото с тях пътува репортер. И задава въпроса как се чувстваше след като роди. Тя каза, о, благодаря ви за този въпрос, защото никой не ме попита за това нещо. Основните коментари бяха, ама чакай, за тебе се грижи цял антураж. Не се предполага, нали, да мрънкаш и да се оплакваш. Тя може и емоционално, не е как се чувства, недоспала, като майка, случва и се нещо в живота, що да ни я попитат как се чувства след като е родила. Да. Може би няма достатъчно време, няма за да време, обясня. Трябва да кажа. Така ли? Джедай мой, нека силата бъде с вас. И ви чакам на кафе всички утре точно 9:30.